преди 10 дни. Днеска почти нито една възможност. Сега грубо влизане на Иван Ангелов. Извинява се Ангелов, но картонът е с червен цвят, което означава, че Спартак ще остане с човек по-малко в оставащите минути, а те не са никак малко до края на футболния сблъсък. Дори за миг не се поколеба Станислав Тодоров, който буквално беше на 2-3 метра от създалата се ситуация. Закъс...